Здравейте, драги приятели, скъпи предприемачи и бизнес-ориентирани хора. Днес искам да отговоря на един въпрос, който ни е зададен под едно от нашите видеа. То е следния. До каква степен е желателно да ни рекламират влогъри с вече изградена целева аудитория, пасваща на бизнеса ни, и ако привлечем някого за лице, това дали ще попречи на изграждането на други лица? Нека ти покажа нещо. Професионална фотографска раница. Професионален, мега защитен куфър за какъвто и тип оборудване. Най-високия клас професионална светкавица за фотоапарат. Фотографски филтри, безжични микрофони, доста скъп и елитен фотоапарат. 360 градусова камера, светлина за видеозаснемане, китайско копие на същата тази професионална светкавица, но много по-евтина. Един куп часовници, директно от фабриката. Един от най-новите лаптопи на света. Не съм похарчил нито стотинка за тези принадлежности, а съм изключително полезни. Не само, че не съм похарчил пари, не само, че съм полезни, а съм им платили, за да ги рекламирам. Този въпрос е пряко свързан с това, което аз правя през последното десетлетие. Един от бизнесите ми. Аз, както може би съм споменавал в други видеа, някои ме питаха откъде е тази награда, този плей бутон сребърен от YouTube. Това е от канала, който имам на испански език, който в момента има малко над 200 000 абоната. Той е канал ориентиран към фотографията, видеото и тем подобни неща и хобита. Съответно, аз съм точно в позицията на човек, на който му изпращат такива продукти, за да ги рекламира, така да се каже. Малко относително дали да го наречем рекламиране, но в крайна сметка е реклама. Да. Съответно, въпросът беше удачно ли е да правим нещо такова. Аз мисля, че е абсолютно удачно. Докато в повечето случаи даден бизнес или производител се свързва с някой влогър в YouTube и го подканва да направи едно ревю на даден продукт. Понякога трябва да направи ревюто колкото да пробва продукта и да върне продукта, когато е сега започващ, тепърва започващ ютубър. Понякога може да го задържи като подарък, понякога може да го избере, или иначе казвам, не да показва това, което те искат, а да покаже това, което на него му харесва, а понякога, освен всичко това, могат да му платят доста пари, за да направи видео за конкретния продукт. Разликата е в развитието. Съответно, току-що ти казах как можеш да процедираш. Но защо е удачно? Удачно е, защото на практика ти хващаш един вече развит бранд, който е въпросния ютубър или влогър, и използваш доверието на неговите почитатели към него, за да рекламираш твоите продукти. Разбира се, този човек е инвестирал примерно 5 години от живота си, за да изгради това доверие и тази публика. Обаче, ако ти преди 5 години беше започнал да създаваш такъв YouTube канал за продуктите, които предлагаш, сега вероятно щеш да си по-голям от него, защото щеш да имаш повече пари за инвестиция и щеш да си по-добре позициониран. Но, ако ти не си го направил, тогава определено си заслужава да инвестираш в инфлуенсъри. Аз съм един от тези така наречени инфлуенсъри, въпреки че не в България. Но това, което мога да ви кажа, е, че инфлуенсър маркетинга е изключително ефективен. Има много начини, по които може да се направи така, че да можеш да виждаш реално колко точно продажби ти донася всеки един влогър или инфлуенсър, с който работиш. Най-лесният начин е чрез код с отстъпка. Примерно 10% отстъпка за всички почитатели на този ютубър. Но когато те използват този код, за да си получат 10% отстъпка, ти в края на месеца виждаш колко продажби са се осъществили на базата на тази колаборация, която си направил с този инфлуенсър. Плюсове и минуси. Те зависят най-вече от бранда. Ако си един бранд, който знае как да прави тези неща, и между другото пиша книга, но на испански за това, не на български, ако си един бранд, който знае как да прави тези неща, никога не би поискал един инфлуенсър да каже хубави неща за теб, или само хубави неща за теб, или да му кажеш точно какво да каже. Направиш ли го това, ако въобще някой се съгласи, резултата ще бъде много зле. Най-много пари съм спечелил за единица време от компанията, не знам дали окей да го казвам. Никога не бях печелил толкова пари за толкова кратко време.
в същото време никога не бях постигал толкова негативен резултат за един бранд. Не защото аз допуснах грешка, а защото те искаха да направя нещата точно както те казаха. Това беше огромна грешка, опитах се да им го обясня, резултата беше просто тъжен, платиха се ми това, което се бяхме разбрали, върнаха се пак, следващата година пак работихме заедно, по друг начин имахме доста по-добър резултат. Но първият съвет, който мога да дам за работа с инфлуенсъри е никога да не ги караш или подкамваш да казват хубави неща за продукта ти. Ако ти наистина се грижиш за това продукта ти да бъде страхотен, няма от какво се притесняваш. Ако ти мислиш, че един половинчат продукт, само рекламирайки го добре, ще стигнеш далеч, няма да се случи. Защо? Тази камера съм показал, всички останали неща съм ги показал в канала си, с изключение на тези часовници. Като услуга към производителя, защото са пълен буклук. И ако ги покажа, на практика ще му срина доста сериозна част от бизнеса. Съответно, той е толкова глупав, че се опитва да рекламира наляво и надясно продукти, които са буклук. Аз му правя услугата да я направя видеото. Но ако бях направил видеото, това ще е много интересно видео, от което аз ще разпечеля пари по друг начин, чрез реклами от YouTube, само защото ще да бъде забавно видео. Разбирате ли? Никога не изпращайте или не подкамвайте инфлуенсър да промотира продукт, в който вие не вярвате, че е страхотен. Просто няма да се получи. Следващото нещо. Колкото повече платите на дадения инфлуенсър, толкова по-добре ще свърши работата. Разбира се, това трябва да бъде предложено от абсолютна свобода да измисли какво да направи. Ако на един инфлуенсър му кажете, измисли как да промотираш ето този продукт. Този инфлуенсър познава перфектно публиката си, знае как да го представи или в каква ситуация да го интегрира в видео, за да може тази маркетинг стратегия да се окаже реално печеливша. Докато ако ти кажеш какво да направи, 100% ти нямаш никаква представа какви са интересите или желанията или характера на публиката му, съответно това ще доведе до абсолютен срив от всякъде на цялата стратегия, на цялата кампания. Когато работиш с инфлуенсъри, трябва да ги поддържаш щастливи. За да ми върша тази светкавица, която струва около 2000 лева, бранда, по мои изчисления, е похарчил минимум 500 000 евро, за да събере мен и всички останали хора от целия свят на едно място в Швеция, да плати за един от най-готените хотели в Стокхолм, да допринесат по всякакъв начин за нашето страхотно преживяване, въпреки че отиваме просто на някакво събитие, на някакво представяне, на някакъв продукт. Всичко беше уникално. Ти се чувстваш задължен да разкажеш историята. Не защото го дължиш на някой толкова, колкото защото просто искаш да го направиш, искаш да изкрещиш колко е яко преживяването и там някъде да споменеш, че цялата история е за този продукт и да покажеш как работи, разбира се. Съответно, инфлуенсерите не са просто мегафони за теб. Ако имаш необходимите познания и знаеш как да действаш с тях, те могат да бъдат изключително мощен маркетинг инструмент. Аз работя с доста брандове в дългосрочен план, с други брандове работя в краткосрочен план, но винаги се стремя към дългосрочния план, защото излиза по-изгодно за бранда и за мен. Няма да ти излезе толкова изгодно, примерно днес някой да направи едно видео за твой продукт. Ще излезе много по-изгодно, ако този човек направи 10 видеа тази година за този продукт. Не този месец, тази година. От време на време. Също така е много по-добре човека да има продукта, защото аз тази светкавица наистина я използвам. Когато аз наистина работя. И ако аз искам да обясня на моите последователи в YouTube как да направим еди каква си снимка и аз случайно там съм сложил тази светкавица на фотоапарата си, ето ти още една реклама в друго видео, за което примерно те не са си платили, но пък са ми дали светкавицата и тя си е моя и аз я използвам наистина. Затова е важно също така самия инфлуенсър, ако е възможно, да си избере продукта, защото ако той го избере, той ще го използва.
Ако той го използва, той ще го показва. И ако той го показва, ти печелиш допълнителна безплатна реклама. Браво! Ето ти няколко бързи стратегии за това как да използваш инфлуенсър маркетинга. Да, въпросът беше много basic, дали е удачно, дали е добра идея да използваш влогъри, дали е добре да бъдат лице на бранда ти. Мисля, че абсолютно да. Аз лично, като инфлуенсър, никога не съм се съгласявал да бъда лице на бранд, защото ми се струва прекалено фейк, но много мои познати са лица на брандове и са така наречените ambassador, както се нарича на английски, или иначе казано, аз тази година обещавам, че ще работя с тази светкавица, само с тази светкавица, с никоя друга, ще показвам навсякъде, където ходя, ще работя винаги с нея. Окей? Значи аз съм лице на този бранд, поне за тази година. И те ми плащат нещо за тази година. Това, за което се договорим. Съответно, от тук вече имаш достатъчно стратегии за мислене, ако си слушал правилно и четеш между редовете или слушаш между редовете, със сигурност си разбрал и допълнителни неща. Като последен съвет, това, което мога да ти дам, е много да внимаваш с фалшивите инфлуенсери. Тези, които просто имат много последователи в Instagram, защото има много апликации, с които можеш набързичко да си нацъкаш последователи или за няколко долара всъщност да си купиш хиляди последователи. Ефектът е такъв, че в крайна сметка, да речем, ти си от България, намираш един мощен Instagram инфлуенсър от България, изпращаш му този продукт да ти го рекламира и го виждат на практика 20 индиеца от общо 12 000 последователя, които има този човек в Instagram. Като цяло си похарчил парите и нищо не си постигнал, но в същото време си направил така, че този инфлуенсър е станал една идея по-истински инфлуенсър, защото първо е направил истинска снимка с истински продукт, за който наистина са му платили, и следващия бранд, който отиде при него, много по-лесно ще му се довери, за да му плати повече пари, за да се направи снимка с неговия продукт, а той ще продължава да бъде също толкова фейк и няма да достигне до никъде тази реклама, но той ще прави все повече пари. Така че бъдете много внимателни с това. В друго видео, най-вероятно, ще говоря за това как да разпознаете фалшивите инфлуенсъри. Много е интересно и е много лесно, но се изненадам от това как дори маркетинг агенции са неспособни да разпознаят един фалшив инфлуенсър. Има си специални уебсайтове, където можеш да провериш историята на всеки един, примерно в Instagram, и е изключително просто да видиш дали е истински или фалшив профила, дали по истински и органичен начин е израснал или има нещо под масата, което му е помогнало да изглежда като известен и голям, а всъщност да не е. Окей, не искам да правя това видео прекалено дълго и прекалено сложно, тъй като вкарах повече от колкото исках концепции тук. Казах ви много важни неща, които ако ги използвате правилно, можете да стигнете доста далеч. Казвам като човек, който е от другата страна и в същото време съм от тази страна, защото аз също свързвам брандове с инфлуенсери, в същото време съм бранд и в същото време съм инфлуенсер. Аз съм някаква странна карикатура, но бъдете внимателни с фейк инфлуенсерите, поддържайте вашите инфлуенсери или хората, които работят с вас, щастливи, можете да ги използвате като лица за вашия бранд, но им дайте максимално много свобода, защото това е начина те да си свършат добре работата. Аз съм Илиан Маринов, това беше едно видео на FlashGate. Ако имате нужда от някаква допълнителна информация, можете да се свържете с нас или просто да оставите някакъв въпрос под това видео и аз ще се постарая да ви отговоря възможно най-пълноценно. Окей? Довиждане и до нови срещи!